Слушате Фалшименто Absolute Perfection. Здравейте, това е специалното издание на Фалшименто Absolute Perfection. Аз съм Илян Ружин, до мен е вашият диспетчер. Отговаряме на предизвикателството на хубавата шведска водка. Здравейте, слушатели! Това наистина е Фалшименто Absolute Perfection. Олимпиадата тази година, уви, не е в Лондон, а в Стокхолм. Отиваме на медал. Кое е най-необичайното нещо, което сте правили, за да сте най-добрите в своята област? Може ли аз да кажем нещо, вие да го записвате? И да питат Цирки симптомите на парадоксалната илюзия, един екстравагантен тип да внесе резенсация във вашата абстрактна тенденция. Не е възможно поради дразометичното влияние на матрикокалния фофохандруктор върху инжектоплакторния синтропродуктор. Това е труден въпрос за мен. Слушате Фалшименто Absolute Perfection.